Здравейте на всички и добре дошли на урок 4. Заглавието на този урок е Ще ти се даде още. От притчата за талантите разбрахме, че да си верен означава да умножаваш. Онези, които умножават, биват считани за добри и верни от нашия създател. А хората, които заравят таланта си, притежават сериозен недостатък и са безполезни и лениви. Не става въпрос за характера, а за продуктивността. Важно е отново и отново да подчертавам това. Вероятно се чувствате доста напрегнати, но не забравяйте, способностите не са ваши, а са от Бога. Бог ни дава способности и единственото, което се изисква от нас, за да ги използваме е вяра. По тази причина сте и в този курс, за да израснете във вяра. И дарвата от Бога се изявява, когато започнете да се движите във вяра? Позволете ми да ви дам един пример. Какво щеше ще да стане, ако не бях послушал жените от щата Флорида и щата Тексас, които бяха дошли при мен? Какво щеше ще да стане, ако не ги бях послушал и не бях започнал да пиша? Къде щях да бъда днес? Вероятно щях да служа на няколко стотин души, а не на милиони, според Божието призвание. Какво се случва? Ако не действаш според дарбата да отстраняваш тумори по хирургически начин, или да рисуваш прекрасни картини, каквито Бог влага в сърцето ти и чрез които иска да благослови света, нека да проверим разбиранията си заверен. Мислям си, че да сме верни, означава да се явяваме на време, да пазим нещата, които са ни били поверени. Нашата парадигма трябва да се промени, при което запазването и верността. Да не означават едно и също нещо. Да вземем за пример някой бизнесмен с добре развит бизнес, който печели достатъчно, за да се грижи за съпругата и за децата си, ходи на църква на време, може да е разпоредител, ще кажем, о, той е верен. Но истината е, че той има способността да отваря нови пазари, да стартира франчайз. Говоря хипотетично. Той може да има способността да отвори няколко магазина в града. Но понеже така се чувства удобно и се страхува да се впусне в нещо ново, поддържа единствения си магазин. Бихме го нарекли Верен, понеже не закъснява за църква. Има магазин и се грижи за съпругата и децата си. Но съответства ли това на библейската дефиниция за Верен? Не. Той не умножава. Каква беше първата заповед, която Бог даде на човека, когато го създаде? Каза: плодете се и се размножавайте. Той не просто казва да имаме деца. Добре сме се справили с това. Не става въпрос само за деца. Казва: Всичко, което съм ти поверил, трябва да връщаш обратно към мен, умножено. Така че Исус взема тази първа заповед, която Бог дава на хората, и я прилага в притчата за талантите. Нека да продължим с думите на Исус, защото нещата стават още по-сериозни. Затегнете коланите. Матей 25, 28 казва, после той нареди, вземете парите от Лари и ги дайте на Алисън, тази с 10 турби сребро. Нека да изясним нещата. Алисън започва с 5, умножава ги и се оказва с 10. Лари започва с един талант, опазва го и после господарят нарежда. Вземете този един талант и го дайте на Алисън. В крайна сметка, Алисън има 11, а Лари 0. Една сутрин, докато се молех, не бях чел тази прича доста отдавна, Святия Дух ми проговори много ясно, никога няма да го забравя, докато съм жив, каза, сине, аз съм по-скоро капиталистически, отколкото социалистически настроен в начина си на мислене. Спомням си, как застинах на мястото си и се запитах, това наистина ли е от Бога? Понеже, честно казано, преди да ми го каже, смятах, че Бог е по-скоро социалистически настроен. Спомням си как оная сутрин казах, святи душе, трябва да видя това в Словото. И той ме насочи към притчата за талантите. Ако Бог беше социалистически настроен, ето как би звучала тази притча. Алисън, Боб и Лари щяха да получат по три таланта. Не пет, не два, не един. Всеки от тях щеше да получи по три таланта. Резултатите – Алисън е вярна и ще ги умножи. Боб е верен и ще ги умножи. И двамата биха имали по шест. А Лари, понеже нечестив и ленив, би запазил талантите си и накрая би имал три. Един бог със социалистическо мислене би взел един талант от Алисън и един от Боб, за да ги даде на Лари. И всички в крайна сметка биха имали по пет. Виждате ли изчисленията в долната част на екрана? Така хипотетично би подействал един бог със социалистически начин на мислене. Вече виждате как бог е по-скоро капиталистически, отколкото социалистически настроен в мисленето си. Това доста ме притеснява, понеже много млади хора в Съединените щати имат по-скоро социалистически разбирания в наши дни. Нека ви кажа каква е разликата. Един социалист би възнаградил както бедния, така и ленивия. Чуйте ме внимателно. Бог възнаграждава човека, който умножава и се грижи за бедния. Не ме разбирайте погрешно. Има хора, които са в нужда. Те не могат да умножават. И Библията ни казва да се грижим за тях. Такава е нашата отговорност като църква. Искам добре да изясня това. Социалистите помагат на мързеливите и на бедните. Вярващите трябва да помагат на бедните. Следите ли мисълта ми? Да погледнем Лари. Бог не казва: О, Лари, ти имаш само един талант. Трябва да вземем малко от Алисън и Боб и да се погрежим да имаш достатъчно. Не, той взема от Лари едничкия талант който е запазил и го дава на момичето, което вече има 10 и тя се оказва с 11. Чуйте какво Исус казва след това, разтърсващо е. Ето какво заявява в стих 29. На онези, които използват добре онова, което им е дадено. Нека да го поставим в контекст. Които използват добре, т.е. които умножават. Ще го прочета така. На онези, които умножават, ще се даде дори още и те ще имат изобилие. Бог не е против изобилието. Той е срещу това изобилието да те владее. Представяме ви Messenger X. Напълно нова платформа за изтегляне на нови ресурси и видеостриминг, излъчване на видеа. Съдържа цялата дигитална библиотека с ресурси за ученичеството от Джон или за Бивиар. Включително видеополучения, аудиокниги, електронни книги, кратки филми, библии и още. Тази нова платформа може да бъде използвана на всички ваши устройства. Тя е напълно безплатна и е достъпна на над 111 езика. Ученичество за всеки, навсякъде. Изтеглете приложението, като отидете на messengerinternational.com. Когато твоята настройка е, аз съм на тази земя, за да изграждам царството с дарбите, които Бог ми е поверил и ще бъда верен слуга, който ще умножава повереното, Бог ще ти даде изобилие. Останалите ще ревнуват, ще завиждат. Защо? Защото са лениви, заравят това, което имат и искат всички останали да бъдат лениви и да заравят талантите си, също като тях. Ето защо много пъти те ще ти завиждат, когато умножаваш и си верен. Не го забравяйте. Всички критики по отношение на вашата продуктивност, довела до изобилие, не са полезни, но целят да ви издърпат назад към състояние на ленност и застой. Много е важно да го разберете. Но от тези, които не правят нищо, кой не прави нищо? Лари, нека да го прочетем в светлината на притчата. Но от тези, които заравят таланта си, ще бъде взето и малкото, което имат. Напълно съм убеден, че ако не бях започнал да пиша, дарбата за писане никога не би се изявила в живота ми, щеше да ми се отнеме. Въпреки, че Бог ми проговори и ми каза да пиша и в този момент според мен получих тази дарба. Когато Божието Слово дойде към мен през лятото на 1999 година, сине, искам да пишеш, вярвам, че точно в този момент ми бе дадена дарбата за писане. Аз нямах дарбата да пиша в гимназията, изкарвах тройки и четворки по английски. Резултатът ми по английски на сад беше 370, нямах дарбата в гимназията. Но когато Бог ми проговори, тази дарба ми бе дадена. Ако обаче не бях се задействал, Бог в крайна сметка щеше ще да ми я отнеме и да я даде на някой друг. Исус говори точно за това. Ето нещо важно, което трябва да разберем. Бог възнаграждава онези, които умножават с още и за него не е проблем те да имат физобилие. Бог желая да се радваме на изобилие, стига основният ни мотив да е да изграждаме Божието Царство. Ще го повторя още веднъж, понеже искам да чувате това отново и отново. Бог не е против изобилието, но против това изобилието да ни владее. Има само едно изключение, и аз вече го споменах да се грижим за бедните. Много е важно. Поспрете за малко и помислете какви дарби Бог е вложил в живота ви. Помислете, развивате ли тези дарби? Използвате ли ги? Спомнете си, единият започна да инвестира, той се трудеше и резултатът от използването на тези дарби беше умножаване. Искам да си запишете това, да размишлявате върху него. Бог желая да умножавате вашата ефективност. Дарбата в моя живот е да пиша и да говоря. Но ако погледна някой, който се развива в пазарната сфера, който притежава 3-4 бизнеса и си кажа, искам да правя онова, което прави той, не бих преживял умножаване. Защо? Защото нямам дарбата да бъда предприемач. Не бих преживял умножаване, колкото и да се напъвам, да вярвам и да се моля. Ще ви дам един пример. Мой приятел се развива в сферата на бизнеса. Той има една от най-големите строително-търговски компании в Лос-Анджелес, Калифорния. Радва се на изключителен успех. Никога няма да забравя нещо, което той сподели, как веднъж прекарал 10 часа в молитва и 10 часа в четене на Библията, понеже го поканили да проповядва в църквата. Каза ми, Джон, подготвях се, подготвях се и се подготвях. Но когато се изправил пред църквата, посланието не било особено добро. Щом обаче отидох на работа на следващия ден, каза той, Имах отговори за всичко. Умът ми не можеше да го побере. Направи това, направи онова. Хората идваха при мен с разни проблеми и аз ги инструктирах как да ги разрешат. Джон направо беше плашещо колко много неща знаех на работната площадка. Защо е станало така? Той е прекарал време в Божието присъствие и всъщност се е умножила неговата предприемаческа дарба. Когато е пристъпил в сферата на своя пастир, се е получило добре, благословил е събранието, но истинското умножаване е станало на работното му място, там където е призован. Отново искам да подчертая: не пренебрегвай дарбата в живота си. Ако Бог те е надарил в сферата на танцуването или пък на обучението, ако те е надарил в сферата на съветването или преподаването на здравеопазването, не презирай тази дарба, понеже тя е важна за изграждане на царството. Ще кажеш, но аз не виждам как това се действа за изграждане на царството, опитваш се да свързваш точки, за които трябва да проявиш вяра. Без да виждаш с физическите си очи, има моменти, когато трябва да се доверим, ако Бог ме е помасал в сферата на здравеопазването, да кажем, че си лекар и благодарение на медицинските си познания успееш да спасиш живота на някого, който в последствие ще разработи софтуер за достигане на пастири по целия свят, всъщност ти си достигнал до пастири по целия свят чрез дарбата си. Ще възразиш какво? Ти си спасил човека чрез дарбата, която Бог ти е дал в областта на медицината. В последствие този човек е разработил софтуерната програма за благословение на пастири по целия свят. И когато се изправиш пред Христовото съдилище, Исус ще ти каже, нека ти покажа всички пастири в Корея, във Виетнам и в Афганистан, чийто живот си докоснал, а ти очудено ще възразиш. Но аз никога не съм бил на тези места. Бог ще ти каже, нека ти покажа как си го направил. Лично аз вярвам, нямам стих с който да го подкрепя, че Бог е дал на всеки от нас, независимо от мястото, което заемаме, способността да влияем на множества, ако само сме верни да умножаваме дарбите, които той ни е дал. Сега, след като вече разбрахме, че да си верен означава да умножаваш и си изяснихме притчата за талантите, нека да пристъпим към практическия аспект на умножаването. И на този етап курсът ще стане доста интересен. Представяме ви Messenger X – напълно нова платформа за изтегляне на нови ресурси и видеостриминг и излъчване на видеа. Съдържа цялата дигитална библиотека с ресурси за ученичеството от Джон или за Бивиар, включително видеополучения, аудиокниги, електронни книги, кратки филми, библии и още. Тази нова платформа може да бъде използвана на всички ваши устройства. Тя е напълно безплатна и е достъпна на над 111 езика. Ученичество за всеки, навсякъде. Изтегляте приложението, като отидете на Messenger